Здравейте, приятели! Аз съм Каролина, а вие сте отново с новият ми влог. Благодаря отново на всички, които ме подкрепят и на абсолютно всички, които ми писаха и които са толкова одушевени от това, че съм започнала свой собствен влог, освен блог, ако не сте го посетили. Реклама, минутки за реклама, посетете го още сега. Той е отново базиран на взаимоотношенията между мъжете и между жените и малко по-духовна тематика. По този повод реших днес да направя една много любопитна тема за някои от хората, които ме гледат, разбира се, а именно кои са знаците, които показват, че ангелчетата са около нас. Не знам дали вярвате в ангелчета, но се надявам поне малко да ви провокирам със следващата тема. Останете се с мен, ако искате да разберете 5 най-сигурни знака, които показват, че ангелчетата са с нас. Обичам ви! Малко да ви въведа в темата, разбира се. Не знам дали вярвате в ангелчета, но аз ви уверявам, че те съществуват. Сега ще ви убедя в това. Не ви ли се случва да ходите по улицата и да усещате, че някой е с вас? Да седите вкъщи, наистина да усещате, че има нечие друго присъствие. Не ви ли се е случвало да усетите някакъв хубав мирис или допир? Не ви ли се е случвало? Знам, че ви се е случвало. Знам, че подсъзнателно вярвате в това, но понеже сте мъже или понеже сте жени, които не обичат да вярват такива глупости и са по-логични същества и искат доказателства и факти. Но все пак аз искам да ви дам една друга гледна точка за по-положителен, по-позитивен, по-щастлив живот. Знак номер 1, че ангелчетата са около нас, е числата, които постоянно виждаме. Еднаквите числа. Сигурна съм, че много от вас са попадали постоянно на часовника си, който показва 11-11 или 22-22. Това са сигурни знаци, че ангелчетата се опитват да ви привлекат вниманието. По този начин те се опитват да ви покажат, че са с вас и че трябва да внимавате какво мислите. Например, 11-11 означава, че ви се отворила врата в Вселената и врата на възможностите и че трябва хубаво и внимателно да си подбирате мислите. Тоест, мислете позитивно, защото тази врата се отворила и бързо ще се материализират вашите желания и вашите мисли. Така че, когато видите 11-11, пожелайте желание по най-бързия начин и то ще се сбъдне. 22-22 пък е, че вече желанията се материализират страшно бързо. Така че отново подбирайте мислите си. Това е вече сигурен знак, че желанието ви в най-скоро време ще се сбъдне. Сигурно сте виждали не само на телефона си или на часовника си тези числа, виждали сте го, да речем, пускате видеоклип в YouTube и случайно спирате, виждате 1-1-1-1. Или пък някакъв билборд, или пък някаква регистрационен номер дори. Това е сигурен знак, че ангелчетата се опитват да се свържат с вас и да ви помогнат. Развълнувах се супер много. Даже ми се насълзиха очите, защото както и го обяснявах това, спрях видеото и погледнах, че на 333. В смисъл, бях спряла видеото на 333. Това е поредният знак, че не сме сами. Наистина това беше... Говорих за това и то се случи. Причина номер 2, т.е. не причина, ми знак номер 2, че ангелчетата са с нас, е това да усещаме някакъв нежен допир, полъх или изтръпване на ръцете, нещо като гаделичкане. Това означава, че те отново са около нас и че те се опитват да ви предпазват, че се опитват да ви помогнат, опитват се да ви кажат нещо. Обръщайте внимание на тези неща. Усетите ли, че имате някакви ангелски знаци? Помислете си хубаво, да мислите, регулирайте мислите си, нека да бъдат позитивни и очаквайте някакъв друг знак. Да речем, може да видите изречение, да чуете някаква песен, да видите на билборд нещо изписано, да прочетете, отворете книга и прочетете, да речем, на произволна страница някакво изречение. Това може да е отговор на ваши въпрос, на ваши тързания, които ви глуждаят. Така че това е номер 2. Допир, полъх и това е сигурен знак, че те са около вас.
Между другото, трите тройки означават, че съм свързана с висшият си духовен водач. И съм много развълнувана, защото записвам това видео и това ми се случва отново. Чувствам се много щастлива, не знайно защо, може би защото ви говоря на тази тема. Знак номер 3 са вече по-директни знаци. Ангелчетата постоянно стават улики навсякъде, но просто вие трябва да се фокусирате, да бъдете внимателни за тях. Толкова ни е замъглено ежедневието, толкова ни е сиво, че ние въобще не обръщаме внимание на детайлите. Ще ви кажа пример със себе си. Преди години, когато трябваше да излизам с едно момче, не можех да си изляза от къщи. Не можех да изляза от къщи. Той ми звъни, казва, аз съм долу, хайде да излезем на кафе. Аз не можех да изляза от къщи, защото нямах ключ. В следващия момент викам, боже, къде ми е ключа? Намерих някакъв ключ в нас, тръгнах да отключим и не можах да отключа. Хвърлих му през терасата ключа и казах, моля те, ела да ми отвориш. Той се качи и каза ми, ключът ти беше отвънка. Затова не си могла да се отключиш. Това е сигурен знак, че не е трябвало да излизам с него. Нали, нещата въобще не се получиха с момчето. Бяхме с абсолютно различни възгледи за живота и нищо не се получи, за съжаление, нали? Обаче това си беше сигурен знак. Такива знаци има постоянно около нас. Внимавайте! Знаци, т.е. знак номер 4, това са перцата, белите перца. Ходите по улицата и постоянно виждате пера около себе си. Аз лично постоянно намирам бели пера. Дори съм си ги слагала в чантата, в якето и винаги ми се е случвало нещо хубаво, като видя бяло перо. Това е сигурен знак, че ангелчетата са някъде около вас. Те са винаги до вас. И всеки си има ангел-пазител, скъпи приятели. Всеки има ангелче, което го пази и което го закриля. Друг знак е, разбира се, и облаците. Когато случайно погледнете към небето, видите някаква форма, нещо, на което ви наподобява, това е сигурен знак, че ангелчета се опитват да ви кажат нещо. Първото нещо, което ви даде ном, това е и посланието на вашето скъпо ангелче. Дано ви харесва темата, останете и с петото ми, така с петият знак, който показва, че ангелите са около вас. Знак номер 5 ще се опитам да обобщя, разбира се, няколко знака в петия признак. Това е музиката, ароматите и също така монети, които намираме по земята. Ако намирате постоянно монети в тоалетните, в джобове, постоянно ръскате монети, това не е само знак на пари, но е знак, че ангелчета са около вас. Много съм развълнувана, че снимам този клип, чувствам се някакси особено щастлива. Ето, например, също така може да кажем повтарящи се песни или сънища. Да речем, вчера сънувах мой свой скъп любим човек и на фон звучеше песен на Силвия Кацарова, "Обичам те". Това беше песента. Аз тази песен няма къде да я чуя. Аз живея в чужбина, само с вас говоря на български. И наистина тази песен просто се появи. Това беше знак, че този човек ме обича, че този човек иска да ми го каже, а не е имало възможността. И му се обадих. Той ми каза, да, много те обичам. Обичам те и мисля постоянно за теб. И така, това е знак. Разбирате ли? Постоянно получаваме знаци, следете ги. Аз много ви обичам, отново се отклоних доста. 9 минути стана клипа. До нови срещи и дано ви е била любопитна темата. Ако някой се интересува да ми пише налично, знам поне 3-4 книги, които могат да ви бъдат полезни на тази тематика. Чао! Обичам ви!